Така, здравейте и добре дошли в новото видео, където ще правим анбоксинг на пратка от Bike Discount, която съм поръчал на 17 юли. Днеска сме... 24-ти. И дойде пратката и днес ще я анбокснем. Да. Цяло качеството на клипа не знам как е. Правя го с Insta360 X4, когато снимам байк видеята. И ще я ползвам в случая и за днеска, за анбоксинга. Като анбоксинга ще почнем с по-леките неща и накрая има доста големи работи, които съм поръчал и има част от изненадата за следващото видео, където ще има. Почваме с шишена стойка за шише за кюб. Да, сега трябва да се взема шишето. Така, върнах се. Това ми е шишето на Specialized, където и на него мога да направим ревю. Вече го ползвам няколко месеца и въобще не мирише, не е избеляло. Пластмаска си е доста добре. Може би малко се цапа, ако нещо го мърсите, ама мисля, че си е файн. Да, тази стойка беше нещо към $10. Мога да видите някъде цените, ще ги сложа или може да не ги сложа, не знам. HPP Bottle Cage на Cube и сега да видим. Така няма да е много стабилно да го сложа, ама да, за шишето. Малко трудно се вади май, но на колелото ще е по-стабилно. Да, това е първото нещо, с което започваме. Второто нещо е мека четка за рамка, където ще ми е полезна, защото засимих колелото с някаква гъба за баня. И Маков спрей, байк клинър, мисля, че е литър там, който е готов за употреба. Да, меката четка ще я видим. Може би ще има някакъв клип как си мия колелото или нещо такова. Следващото нещо е четка за касета и за гуми, пак на Маков. Мисля, че са добре, защото вече познавам един приятел, който ги има и ги ползва и е доста доволен от тях. Да, може би ще видите цени на тия работи някъде тук по екрана. Ще видим как е, като за първо видео, на такова видео. Така, следващото нещо са две бързи звена за 1 по 12 скорости на Shimano. Няма нищо специално. Две бързи звена. Така, вече отиваме на малко по-хубавите неща. Ще направим няколко ревюта на ръкавици. Това са мои, защото има и които не са мои в тази поръчка. Това са на Fox ръкавици, Fox Ranger. Не с гел, защото ще видим и такива. Така, Fox Ranger, глов в размер L. Не ми е много голяма ръката, ама елките са много добри. Да видим как са. Да, доста добре седят. Ще видим на кормил как е. Дали тия работи ще имат нещо да помагат за грип. Ама да, като цяло имат копчалка и доста добре седят и се усещат като някаква, не знам какво материя, защото се блъха. Ще видите като цяло на екрана нещо. Така, това е първият чифт, който пак казвам е моя. Следващия чифт не е мой. Те са същите, ама друг цвят няма да ги отварям, защото да, не са мой. Трети чифт, те вече са малко по-специални. Fox Defend Glove. Да, бели. Отвътре са мисля, че на всичките пръсти имат такива работи, които може да не се припъзват. Ще видим как е, като ги поносят малко. Които ръкавици станаха? Четвърти. Fox Ranger Glove Gel. Те са с гел. Няма да ги отварям. Мисля, че просто тук имат някакъв гел по тази част. Ще видим как са. Всички ръкавици са размер L. Така, минава накрая някакви различни ръкавици от Fox. Те са Ergon или как се произнася, не знам. HM2. Те мисля, че бяха най-скъпите от тези, които сме поръчали. Да, те като гледам са надупчени навсякъде. Явно са по-пролетриви. Ама да, тук има някаква снимка как изглежда. Не знам дали се вижда. Да, моделите предполагам ще са изписани някъде на екрана. Така, следващото нещо,
Сега какво има? Тук един кашон просто има. Сега следващото нещо е, почваме с марката Гранит, които съм взел. Това накратко е тул, който служи за мога да махаш бързо звено с него. И също така и за гумите, щанги за гуми става. Сега ще видим как става точно. Анбоксинга, кутийка, която кажа доста добре. Тези гумички се предполагам, че се захващат клещите, сега ще покажем. Да, надявам се да се вижда нещо, защото нямам идея. Да, вече би трябвало да се вижда нещо, пуснах камерата. Аз може би не трябва да се приближавам толкова, но ще ви. Ето ги самите клещи и за щанги за гуми се забравя тази дума. Така се отварят на Гранит. Тук има и сторидж за две бързи звена, които ще ползвам, затова сме си взели две. Да, за клещите просто предполагам, че той има някакво... Има опътване, ама мен опътване трябва да ми. Да, слагат се едно в друго. Имат едни като... Не знам какво се казва. Ама просто влизат един в друг и стават като клещи за бързо звено. И от другата страна... От другата страна са просто щанги за гуми. Ето, и са доста здрави. И тези работи, другите, които слагахме от кутията са така като се затворят. Просто слагаме това. Така отгоре го нанизваме, няма сега да го нанизваме и просто са заедно, да не ти падне бързото звено. Да, второто нещо на Гранит, което е tire plug за безкамерни гуми фитили и инструмент за фитили. Да видим как се отваря. Добре. Има някакви книжки. Но това специфично нещо не трябва. Да видим какво се вижда на Гранит. Само от една страна трябва да е шило. Се отваря. Това е самото шило. И от другата страна е самия инструмент, който се слага в фитил и се набива вътре в дупката на спуканата гума. Ето сега ще отворим и него. Да, ето го. Като това цялото нещо, целият инструмент, влиза в едната страна на кормилото, в грифовете. Ако не виждате, ама в момента, ето е, това мисля, че не съм сигурен за какво е. Ама има и капачка за кормилото. Къде е? Виждате най-отдолу. Ето е капачката за кормилото, където се слага отстрани. Имаме няколко, не знам колко бройки фитили са, ама бая да има. Да се надяваме, че няма да се използват. Това е, сега да преместим тези работи тук. Следващото нещо пак на Гранит. Това е инструмент за чупене на верига. Да видим как се отваря. Трябва по същия начин. Така, отвори се. Да видим. Това предполагам, че подобен принцип ще работи. Това винчо така не е хубаво стои. Ето го самия инструмент за чупене на верига. За веригата и да, за скъсяване по-скоро. То за чупене на скъсяване е едно и също. Тук има пак капачка. Вътре има и още някакви гумички, опътвания и другата капачка за кормилото. Тези двете неща ще седат отстрани на кормилото вътре в него. Тук има и трети инструмент, който влиза вътре в самата лапа на кормилото и има мултитул. Може би някъде тук ще покажа снимка. Как изглежда, но не съм го взел, защото беше 60 евро. Да. Следващото нещо не е за мене, така че не мога да го опиша много какво е. Chain Gap Adjustment на Eagle на SRAM. Не знам какво е, ако знаете напишете в коментарите. Made in Taiwan, не мога да кажа повече. Оставаме от тук. Така и преминаваме на по-хубавите работи вече. След малко. Така, това са безкамерни винтили. Ето тази марка, че не искам да я произнасям, че
Не знам как ще го кажа. На моят колело в момента има мъков вентили. Да го отворим. Отваряме. Други самите вентили за безкамерни гуми. 44 мм са. Като имат и самата капачка служи за после да си отбиваш там, ако нещо е затегнено. Да, екофрендли, не знам си какво, бамбу. Така, оставяме ги и сега почваме с ревюто на педали. What? Да, ето ги педалите на Crank Brothers Stamp 1 или 1. В случая са размер L. Пише, че размер L са от 43 до 48 номера, в случая носа 42-43 някакъв път зависи, затова взех просто large. Ама като си ги слова така на крака и ми изглеждат окей, така че и за 42 според мен стават. Там си пише за пинове, за лагерите и за какво стават цяло all terrain и да, не мисля, че има някакво значение, но ще ги тестваме. Що с този цвят, може би в следващия епизод ще разберете, що са такъв цвят педалите. Какво мога да кажа за тях? Имат 5 години гаранция, гледам. Това е. Следващото нещо пак е за следващия епизод, където ще изненадата. Имаме един Mudguard или Fender Cowning на RockShox. Аз не знам, защо съм става панелката. Да си взема сега RockShox панелка. Така, RockShox Black Short Zep Fender. Това си е оригиналния Fender на Zep вилката на RockShox. И ще видим. Не знам. Ще разберем в следващия епизод. Ще има и монтаж и на педали и други работи ще има. И на гърнт може би ще има монтаж. Как се прави, ще има доста клипове. Така че могат да се очакват едната седмица. Така, другото нещо е това. На Stance Race Day. Течност за безкамерни гуми, 1 литър. До сега ползвахме 900 няколко милилитра на Originals на Stance, като той го дава, че 200% повече има някакви гранули вътре, които запушват по-големи дупки. Не ни се, в смисъл налагал ни се, ама не сме усетили много. Така ще видим това как ще се справя на трасетата. Като се разтръска, не знам дали се чува. Вътре все едно има някакви доста работи. Да, ще видим как се справя. Да, чуих се между мъков и този на Stance. Следващото нещо е фолио за колело, което е на Unleashed XXL размер, Clear Matte XXL, защото покрива ето тези всичките работи, които се виждат ето тук. За топ тюб, даун тюб и rear задния триъгълник. Това байк фойл, така би трябвало да се вижда. Ще видим как, може би ще има видео как го монтираме на колело, не казвам какво колело, ще видим в следващия епизод. Да, това е фолиото. Тук станаха много работи. Следващото нещо е пак фолио, само че за форк. Clear Matte, пак на Unleashed. Та са някакви такова работи ще видите сигурно, пак казвам, не знам, го повтарям 10 пъти. Та да, може би и на Zep ще стои това фолио. Може би. И последното нещо, което е най-голямо от тези покупки е този Garmin Edge Explorer 2. Та, да, ето е кутията. Така изглежда. Сега ще го видим как изглежда всъщност. Ама, да. Признавам си, отворих го преди да почне видеото. Разгледах го, вкарах вече няколко маршрута, доста добре. Но ще има специално видео за него. В момента само ще го анбокснем. Ето го, как изглежда. Кутията, нещо специално. Тук
тук стои и вътре има маунтове, които ще видим как се монтират. Да, доста е голям. Това прозвуча малко странно. Така, няма да го пускам. Не знам колко инче, повече инфо към... Да, ще видим. Да. Вътре в кутията, какво има? Има работи. Има маунтове с гумички и кабел за зареждане. Като ще направя по-такова ревю, където се обяснявам за него и за ползване. Ще го видим и на пътеките, които предстоят скоро. Доста добре беше, като го разцъквах днеска. Има тук два бутона. Единият мисля, че беше за назад или не знам. И другия е за стартиране на самото тракване. И тук има порт за зареждане, който е Type-C. И да, това мога да кажа за него. И мога да кажа само очакваме да видим какво ще стане. Според мен ще е доста полезен. И да, за това съм го взел като цяло. Ако беше безполезен, ще го взема. Нещо друго останали, мисля, че е това всичко. Да. И така, кашона е празен, има някакви етикетчета, да, тези работи бяха дошли с късни етикети, ама все така. Да, и така, благодаря за гледането. Ще се видим следващия път с доста голяма изненада. Пак ще има анбоксинг видео, ще има монтажи, ще има тестове, настройки, тест на Garmin, слагане на фолио и каквото се сетите още. Да, guys. Мерси за гледането, лайк, subscribe и ще се виждаме следващия път. Айде!